И здравейте хора, аз съм Бея Перо и вие сте с поредния клип на играта Clash Royale. Както се видят заглавието, днес ще разберем дали съществува начин за печелене на безплатна легендарна карта. Много хора казват, че трябва и тук от Help and Support да отидете пишете на Supercell, но това е пълна глупост, защото те пишат, т.е. вие им пишете и те ви казват как могат въобще да вземете. Примерно е тук да отидете в шопа и да си купите или да ви спадна чест. Да, вече е излезнал нови апдейт, не съм правил клип за него, защото другите ютубери ме правиха и се обяснили всичко подробно, още преди даже да е излезнал. Спомнят си, миналия понеделник, мисля, че го пуснаха. Чакахме. Аз гледах лайв стрима на The Clashers и чаках да излезе апдейта. Първо го имаше за само за iOS и след това 20 минути по-късно пуснаха и за Android. Аз съм на Android устройство. И да. И много хора казват, че трябва да пишете да се както казва, това е пълна глупост, защото няма как да стане, няма нищо общо. Един път имах пари. Колко пари имах? Имах много пари. Доста давах много пари. Просто с един път си влизам в Clash и гледам ги, няма пари, си към какво стана, лад. И пиша на Supercell и те ми викат, няма как да стане това, сигурни сме, че си ги изхабил за нещо, не казват за какво, гледали са ми профила, какво съм направил, просто в Supercell толкова голяма простотия, те ти отнемат, примерно, джемовете и парите, да ти кажат, не знам, нещо се е станало, нищо не мога да направя по въпроса, много съжалявам, което е супер тъпо, но сега днес ще ви покажа начинът да си вземете безплатна Legendary карта. И това 100% работи. Така, трябва да отидете. Всъщност, първо искам да кажа, че това нещо е код. Много хора казват, че код няма. Мисля, че преди имаш някакъв друг код, кой беше нещо такова, чета HTTP, не знам, нещо такова беше, май Legendary. Не знам, някакво друго простотия беше, но това не е този код, не трябва да се пише в кола, трябва да отидете на турнаментите и да напишете хаштаг, първо това, после хаштаг Legendary, MDN. Това е кода, трябва наистина много да внимавате да не объркате нещо, защото ако напишете грешно, нямате никакъв шанс. Имате нормалния си шанс, който да ви съпадне, но другият начин е просто трябва да сте 9 пъти това нещо, този код изтри вече го видяхте, задължително трябва да обърка нищо. Този код увеличава с 50% шанса за легендарна карта. С 50% от Crown Chest, само от Crown Chest става, знаете, наистина много е вълнуващо. Аз го направих тук първо на този акаунт, нищо не ми се падна ми се епик карта, така че знаете, 100 на 100 ще имате епик карта. Поне това и другото ще имате 50% шанс за Legendary карта и сега даже ще покажа скриншот от това, което направих. Ми се падна, просто се побърках от кеф. И хора, както виждате, това е Crown Chest. Това се случи на другия акаунт BG Pro 3. Ето виждате какво се случи. Принцеса. На BG Pro 3 се случи и просто въобще не вярвах, че това ще случи, като първия път не ми стана. Си казах, това е поредната простотия, която няма да ми даде нищо и накрая вижте какво стана. Ето, погледнете. И веднага след това отворих още един Magical Chest, но то работи само за Crown Chest. Може би било късмет това за Magical Chest. За Crown Chest съм нямаше до шансът е толкова малък, просто няма на къде. Да, мисля, че беше 0,30, 0,3, не знам. Като че на 1000 Crown Chest трябва да даде поне 3. Нещо такова. Да, ето. Че са други простоти. Да. Принцесата втори левел. What? И просто не знаех къде се намирам. Да, между другото, това е най-твичка. Вижда, че е ню. Тук и принцесата на втори. Преди това точно си бях взел ония челендж, дето беше с Legendary Chest-а. И го бях взел. И ми се пада след това най-твич.
Първо ми спа най-тич от Legendary честа и после от Crown честа. Принцес, беше толкова яко. Просто 2 честа, 2 Legendary. Уникално беше. Задължително трябва да го изпробвате. Някои хора казват, че Clash Royale се основава на късмет. Аз отричам напълно това нещо. Да, наистина, това е много добре. Съвсем наскоро открих този код и работи, хора. Казвам ви, използвайте го, докато все още имате възможност. Защото знаете, че имаше Mirror Challenge, в който имаше Skeleton Barrel, който означава, че много скоро ще има апдейт, който ще премахнат Skeleton Barrel. Тоест това е за тест. И скоро знаете, че има Gold Rush, Gem Rush, знаете ги тези неща. Няма нужда да ви ги обяснявам. Така че сигурно ще премахнат този код. Така че възползвайте се докато можете. Още не след клипа, влизайте в рояла, пишете кода в турнира. Наистина трябва да натиснете 9 пъти. Лупичката след като пишете кода. Трябва да внимавате наистина дали го пишете правилно. Ако го пишете грешно, край, изгаря ви леждърка. Имате единствен опит, една леждърка да изпадне. Това е. Възползвайте се докато можете. Това ще е много полезно за хората, които нямат легендари карти. Така че възползвайте се. Докато все още можете, знаете, скоро ще има мини апдейт, който ще бъдат пуснати тези неща. И ще бъде премахнат със сигурност този бък, по-скоро да го кажем. Така че да, възползвайте се докато можете. Нека да продължаваме напред. Добре, все пак между другото искам да поговорим за Clash Royale, все пак за новия апдейт. Защото все пак това е нещо много яко. Много време го чакаме. Сега ще играм някакъв Mirror Challenge. Доста скъп дек ми даде. Ето, печалята ще го има в клипа ми. Надявам се да се радва, защото рядко се случва да играя такава битка. Добре, нека да поговорим за нова апдейт и за впечатленията ми от него. Според мен апдейт е супер як. Квестовете аз просто всеки ден не мога да се търпя и си ги минавам. Да, просто си минавам си ги. Изпълнявам си ги и трупам Quest Point. Ако така мисля, че се казваше. Така, тъчдаун, естествено. Първо за Quest да продължи да си кажем думата. Това според мен е изключително добро нещо от Supercell. За жал ще махнато на мисийките, примерно направи 10 турнира и печелиш там някакви джемове. Така това ще го премахнат, което е тъпо. Според мен, защото много хора не са си ги взели. И сигурно си да си ги вземат. Но карай квестовете са по-яко нещо. Фри чествате. Хората казаха, че са умрели, че рип пишеха. Но това не е защото те пускат още квестове с тях. Така че, знаете си, ще може още фри чества да отваряте. Да. Така че няма защо да се сърдите. Наистина ще ги има. Ще може да си отваряте още фри честове. Просто трябва да имате малко търпение. Да, квестовете за тях за сега това ще говорим. Това е нещо, което иска да ви кажа за тях. Впечатленията ми тъчдаун, супер яко нещо. Което е просто някъде късмет, защото примерно ти пускаш някаква карта и на късмет Лари да стигне до кулата, до линията и да мине. Ако не знаете, Лари е главатая на скелетната армия. Знаете, скелетната армия има доста скелети. Този, който е най-отпред. Или оцелее, последен се казва Лари. Това е супер яко нещо. Много ме кефи. И че просто на късмет дали Лари ще достигне до тъчдаун, защото едно скелет, че знаете, няма кой да го спре. Освен ако вие самите не запнете или не логнете самия скелет. Така че да. Това е за тъчдаун. Сега има Mirror Challenge. Да, аз в момента го играя. Това е Friendly Battle. Което е супер яко. Т.е. ме кефи тук това, че е вече за уменията. Това, че е за уменията, не е за късмета, за Ларито и за някакъв спиер гоблин да ти е достигнал. Това, че тук за уменията вече. Така че да, просто може да се докажете най-сетне. Най-сетне играчите, които могат да играят, ще го покажат. И няма всичко да се основава на късмет. И супер яко нещо. Да знаем Skeleton Barrel, ако видяхме. Този Mirror Challenge. Тази битка може би ще спечелим. Мисля, че имаше лог в този дек. Да, ето го лога. И просто супер як апдейт. Наистина, с нетърпение чакам Gold Rush и Gem Rush. Искам между другото скоро да кажа, че ще си апдейтвам Мия Хорда на Макслел. Ще има специален клип, естествено. Между другото за самия... Чайте само да му кажа, че е в клип.
Така, добре. Казах му на печагата. Как виждате, имаме 100 000 год. Вижте колко малко бройки ми остават. Някои на които сме готови. Ето, даже съм си ги купил днеска. Да, използвайте го. Използвайте го този код, който ви показах сега. Защото работи. Добре, аре, що ми иска печагата? Още една ще му дадем. Това е. Ще може да се насладим на мира челенджа, като за края на този епизод. Естествено ще поговорим и още малко за нови апдейт. Искам да ви кажа да влезнете в клана ми, ако не сте спрели да видите, клан е 34 000 купи, ограничението е 3400 според мен. Когато клан е примерно 1000 купи, ограничението трябва да е 100 купи. Обаче това също няма. Така че, добре, нека да приеме, че кланът е 2000 купи, трябва да го направите ограничението 200 купи. В момента така е редно, защото така ще се развива клана много добре. Така ще дърпате примерно по 200-300 купи, като влезе нов играч. Затова сега така съм го направил ограничение. Според мен така е направено въобще да бъде. Затова така е най-добре според мен. Да. И така. Влезайте в клана, ако искате. Аз не ви задължавам. Нищо не мога да ви задължа. Вие сами вземате решения и решавате дали искате да влезете в клана ми. Това си лично ваш избор. Не мога на сила да ви накарам. Вие сега решавате, ако кланът ви хареса, може да влезете. Да, няма да намалям трофеите за хора, които са под ограничението, независимо колко малко му трябва. Ако е 3399, не ме интересува, ще дигате малко са. Просто ограничението. Една купа ще дига, няма просто такива компромиси. Просто аз съм направил изключително много кланове и всеки път допускам една грешка. Не съм достатъчно строг, защото всеки път ми се случва да ме молят за промот, да ме карат да Елдър, Колидър, което супер много ме дразни. Хайде хора, сериозно, постарайте се малко за да го получите това нещо. В моя клан всичките хора, които са получили такова повишение, промот би трябвало да означава повишение, са си го заслужили наистина. Аз няма да направя човек Колидър или Елдър, когато той не го е заслужил. Защото вече съм правил толкова много кланове и знам, че просто влиза ти един, правиш го Колидър и почва да ти скиква всичко и правиш само Колидър, защото е силен. И затова това е много голяма грешка на повечето лидери. Така, в момента въобще не се средоточавам върху битката, губя ви, както виждате. Въобще не ме интересува това. В момента ме интересува само да си направя качествено видеото и да ви зарадам с този код за Legendary карта. Добре, вземаме кулата, което е радостна новина, бих казал. Добре, тук тройните мускетарки може би си свършат работата и ще спечелим битката, както виждате. Предполагам, не. Не, няма да я спечелим. Даже може би ще я загубим. Предполагам, не знам, може би. Така, сега се съсредоточим върху битката вече наистина. До момента не се съсредоточахме. Но изкарахме късмет за това, че взехме кулата. О, тук ще бие сплаш демидж. Good luck. Наистина, много късмет се кара. Този Deadly Pants, така му името, не знам. Съжалявам, толкова не ти го произнасям правилно. Тук само трябва да се защитим. Голема ще си свършили работата. О, каква напрегната битка, хора! Да, победа. Well played. Да, няма, просто късмет. Добре, надявам се, че съм ви помогнал. Възползвайте се веднага. Не губете време. Влизате директно в рояла. Надявам се клипът да ви е харесал, ако така. Не забравяйте да се абонирате за канала ми. И да видите миналото видео, което беше за големия giveaway на акаунт от трета лига вече. Първа ми малко, защото знаете, че имаше такова промяна на сезона. Смисъл, сезона свърши и затова те вършат назад. И да, затова ще има giveaway. Ако видите миналото видео, ще разберете какво трябва да направите, за да се пишете. Така, виждане и до следващия път.